Пана, колоната, баса пана. От Шукри и неговата съпруга 200 лева. Алеша. Шукри, Алеша, Шукри тук иска да поръча нещо. Алеша, да дойдеш тук при въртовчет. Маринов 200 лева, бели, скоби, бели 200 лева, 6 кокошки ще изпеем момченците. Един момент, оркестъра малко избърза. Смисъл, поздрава беше за младото семейство, за родителите, за сватовете, за кръстника и за оркестъра. Нали чухте полицай как пее? Нищо не става от тях. Чапам се на двоя барабани и не знам какво разреши. От Асен Ангелов. Началник смена без коментари. Извинявам се много, първо за това, където сме го казали за жардиерата. Откъде излиза и за какво става на въпрос? Още
още пред 17 век, Луи XIV, краля Слънце, неговата възлюбена и пада жертвата и той по най-деликатен начин и дига жертвата и каза, че ще основе орден или медал за най-доблестна постъпка на даден господин или госпожа. И това до Луи XVI, до 19 век. Айде по-кратко. Затова от тук излиза това за жардиер. Така. Първо искам да поздравя всички, които не са пристъпили волята и разбирането на Оджата. Специален поздрав за всички. От мурковци, от зиберовци, от които са свързани с оджовците. Така, ние не сме предатели, но аз никога няма проста на човек, който е погазил, златните правила, които очите ги е. Специален поздрав за младоженците И за семейството на кръстници. Ето парите, Белки. 200 лева от Асен Ангелов и неговата съпруга. Това където да направи началник спрене да го стръща утрата. Извинявам се, Емануил е много, но аз съм човек, който си държи на ценност. Разбрахме се, не? Хайде оркестъра! Поздрав, че ключек беше. Турски ключек, турски! Асен Ангелов казва, не е Мано, Асен Ангелов, че благодарение на Оджата клуба е направен и ние има къде да си правим веселението. От Виталий и Райна, извинявам се, първо от Цветан и Митка, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 150 лева от Цветан и Митка. Той тук нещо искал поръчка, Сони Кеспа пирамния.
Gorčilo, Srangelo. Благодаря оркестъра Цифана Столя. От два Цифана Столя, от Виталий Райна, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 150 лева от Райна и Виталий. Алеша, имам една молба. Имаше една бабичка стара от Тофачовите. Дуда. Пеше една песен Ожаде Кайола, Омаруш Парнола, ако ги знаеш.